Намираме се в един типичен родопски параклис, който се казва Възнесение Господне, или както тук хората ги наричат Свети Спас. Обикновено в Родопите е една традиция параклисите, които са по билата, те обикновено са такива заради самия ландшафт тук, биват наречени или Свети Спас, или Свети Илия, или Свети Дух. Това е една закономерност, която много често се наблюдава в селата и махалите в Средните Родопи, които разбира се са християнски. Интересното тук е, че България е така заучена една неправилна практика. Параклиси, те се наричат параклиси при положение, че те са храмове. А какво имам предвид всъщност? Имам предвид, че храмовете са такива, когато в тях могат да се услужват свети литургии. А това става при едно единствено условие. Самия храм да има свети алтар с антиминз, в който има вградена частица от мощ на светия. Когато бива осветен самия храм, то тогава всъщност се полага свети антиминз върху светия престол и от тук нататък този храм може да изпълнява функцията на храм в истинския смисъл на думата, чисто култово и обредно. Т.е. с него, както казах, да се служи света литургия. Голяма част от параклисчетата обаче в Родопите, така да го кажем, малките църковни религиозни постройки в Сакрумен Родопите са едни религиозни здания, които обаче всъщност нямат свети престол. Тоест в тях се влиза и няма алтар. В тях има една сводеста ниша, която всъщност имитира апсидата, в която всеки човек може да запали свещичка или най-обикновено има кандилца или икона Света Богородица, която пък всъщност кореспондира с традицията в православието в апсидата да има стенопис Света Богородица Ширшия небес. Така че много има да се работи и трябва да се заявява ясно и категорично, че всъщност параклисите са тогава, са такива всъщност, когато в тях липсва свети престол и липсват условия за извършване света литургия. А когато има такива условия, то параклиса директно трябва да се нарича храм, защото трябва да се прави, между другото, разлика от двете, защото липсата на познание върху литургиката в православния свят и определено в България води до тази разлика, че да не се дава ясна сметка кога храма е храм и кога храма е молитвено място само за молитва.